И здравейте хора, днес ще играем Clash of Clans. Чакай, малко ми записва. Нямаме хора. Можем да стъпим да видим дали чакаме още. Само този гоблин ще изчакаме. Не знам каква полза че имаше. Ще чекам само един гоблин. Добре. Още колко време имам. 309. Така, вече минаваме битката. Нужни са ми парицки. Отпечагата. Не ми се чака. Да. Изкушавам се да го набия то, ама не става. Има хубаво село. Лесно. Добре, вече от една минута търся опонент. Няма да е зле да се намеря вече опонент. Няма, защото има малко пари. Айде. Малко. Няма да стане. Защото... Просто връщам се, когато открия опонент. Та добре хора, върнах се, разбих го и сега ще ви го пусна как го разбих. Хубаво. Искаме се да стана титан. Къде се търсеха? Ето тук. Гледайте сега как го разпантих този келшар. Вярвайте на гоблините. Те помагат за разбиването на всичко. Само колко бързо разбиха Панхай. И сега си бегат. Гледайте, бегат им. Като вили хора. Виждате хора се тръгват така. После отиват тук. Тези гиганти после умират. Вярвайте ми просто. Ще видите как го разбих. Побара. Последният миг. Гледайте просто. Виждате ли просто колко яко го разпантих. Е така се бил.
10 дама. Диаманти. Да, и дойдем. Специално. Мисля, че селото се получи доста добре, може да се каже, защото хубаво. Мисля да ви кажа нещо. След около седмица ще изправя нов канал, в който няма да играя Clash of Clans и такива. Clash of Clans. Ще играя много повече игри, отколкото само Clash of Clans. Взимам си нов телефон, по-хубав. Той всъщност е при тате, имам го, ама е при тате и той ще ми го даде за подарък. Той ми каза, че е при него, да. Така. Просто невероятно. Ще играем повече игри от Clash of Clans. Много повече. Просто ще е по-готино. Няма нищо. Просто ще играем повече игри. Защото, например, аз решил да играя на Clash Royale. Например, то ще трябва да се изтрия тая игра. Но вече сме стигнали до някъде. Много малко сме напреднали. Само да видим дали това прихваща цялата сила. Важно е да не прихващат тея паричарките. Малко ще ги разместят така работата. Малко разместване. Абе, това можеше извън кадър да му направя. Вместо така да стоиш както преди. Преместваме. Мисля, че до някъде ще стане. Знам, че бомбите не вършат добра работа. Все пак. Пак ще хваща цялото сега, нещо. Мисля, че не е. Значи това ще обхваща това. Това ще обхваща това. Ако направя
някъде да се види. Ще е по-добре, мисля. Всички, които ни предпазват. Да, ще е по-добре. Да, ще е по-добре. Много по-добре. Но едно да имам вътре все пак. То пак ще пази нещо. Не забравяйте да се абонирате. Не ви казвам да се абонирате, защото вие не сте толкова прости да не се сетите да не се абонирате. Бай! Бай! И